Свети Никола се казва църквата. Ванча, видеото трябваше преди малко, като говорихме, да го направим, но сега също не е. Много, много, супер, много хубаво е. Наистина. Жена ми е от Казанлък. В принцип. Къде? От Търново. А, от Търново, да, да. Търново. Аз съм от Варна. Хубаво е контакти да си останат и за всяко възможност, която има за мероприятия, за тия изложби са. И се насочвайте да преподавате тук в Люксембург или в Цюрих. България ти хареса. Няма нищо сложно. Сега едно решение. Само взимаш решение, решаваш и го правиш. Деца, имате ли? Колко? Колко? Колко годишно? 69. Ай, супер. Ние сме 8 и 8 и 6. На 8 години и на 6 години. Събирайте всички и решете да преместите нивото. Нивото е тук. В България такива таланти, толкова труд, не може да бъде видян, не може да бъде нормално заплатен. За да... И това е нещо, което по принцип е обидно за който и да е професионализъм във всяка една област. Да не говорим за другите неща като ниво. Моите деца говорят три езика са на 6-8 години. В български, Гърция бяхме и сега са в Швейцария с немски, швейцарски. И говорят много по-добре, за една година говорят по-добре от мене. Знаеш какво означава това нивото? Гледам снимките и видеото, което съм ги правили там с нивото от татък. Супер! Супер се чувства. И самочувствието. Най-вече, защото всъщност самочувствието идва от това да получаваш едно прилично ежедневие. Без да мислиш за това, там, онния, другия, не знам си кой си, че държавата, че било, че онова, че друго, и само негативност. Тук може да се освободиш от всичко и да се получи е това, което е развитие. Да се развиваш в каквато и да е посока. В каква